Нека ти кажа нещо, което вероятно няма да ти се хареса особено. Ако искаш го приеми, ако искаш го асимилирай, ако искаш го осъзнавай. Може и тотално да го отхвърлиш и сметнеш за поредния психологически буклук, твоя воля. Ако не ме харесваш, нареди се при останалите, които чакат да започват да ми пука. Аз обаче знам, че има хора, които поне ще се замислят и шанса да постигнат успеха, такъв какъвто те го разбират, ще е в пъти по-голям. Нека те попитам нещо. Какво искаш най-много? Ами всъщност не съм се замислял много. Просто не искам да съм нещастен, да нямам пари, да нямам истинска любов в живота си. Ей, такива нещица. Що питаш? Питам, защото искам да разбера какъв човек си. Как така какъв човек съм? Ами е така, защото има различни типове хора, ами се иска да разберат и от кои си. От кои съм според теб? Ами като ми отговориш на още няколко въпроса, ще ти кажа. Окей, да бе. Добре, попитахте какво искаш най-много. Нали ти отговорих? Не си, каза ми какво не искаш, аз те попитах нещо друго. Да, ама то се подразбира, като ти казвам какво не искам, значи искам обратното на това. И тогава защо не го каза? Защо казваш веднага лошото, като аз те питам за нещо хубаво, което искаш? Ами те да знам, така съм свикнал, защото нищо не ми е наред. А защо не ти е наред? Кое ти пречи? Абе ти нормална ли си? Ега ти тъпия въпрос. Не виждаш ли реалността, не виждаш ли как вървим надолу, как няма работа, как хората живеят в бедност? Защото цялата ни държава е толкова зле с тия кризи и тия гадни политици, ограбиха ни, окрадаха ни, никога няма да се оправи. Добре, съгласна съм, че имаш основание да не годуваш. Така е. Само, че нека те попитам, как тези политици пряко ти влияят на теб? Как? Абе, гадове си, това е праци, каквото си иска. Поправят си разни закончета за тяхна изгода, а за нас здравцето. А ти точно как изяде дръвцето? Ами как? Просто политиците не стават. Добре, нека ти задам тогава по друг начин въпрос. Ти работиш ли? Да, работя там нещо, колкото да ме умра от глад. Що? Какво точно работиш? Абе, в някаква фирма за ПВЦ до гръм. И доволен ли си от нея? Ти луда ли си? От какво да съм доволен? Че ония тъпия шеф ни юрка като луди и ми плаща някаква си мизерна заплатка. А защо не напуснеш тогава, щом си недоволен? Къде да отида? То сега в тази криза трябва да съм доволен и на това, въпреки че ми идва да извия вратлето на ония феодал. Просто нямам избор. Нищо не зависи от мен. Трая си, че иначе мога да остана и без тази работа. Тоест да разбирам, че не те кефи работата ти. Никак даже, ненавиждам я, пълна скука. А помисли си някога, че може и да правиш нещо друго като вид работа, което да ти доставя истинско удоволствие, освен че ти носи пари? Не съм, защото няма смисъл. Защо да няма смисъл? Защото това, което искаме, е невъзможно. Кой го казва? Аз. Защо? Защото нито имам парите, нито връзките, нито нищо. А то е? Няма значение какво е, просто као за пердута. Не, има. Кажи какво най-силно искаш да правиш. Ами, малко е смешно, но много искам да ходя по най-екзотичните и екстремни места по света. В смисъл не да отида на обикновена екскурзия, да предлагам на хората по-различни неща. Като спане в палатка сред африканската джунгла, стреляне с лък, разходка и с най-трудните, почти непроходими маршрути пеш, продоляване на препятствия, посещение на нестандартни места, като натурални африкански или амазонски племена, например. Да видят как живеят те по автентичен начин, как правят техните си ритуали и викат боговете. Чакай, че се отплеснах и размечтах. Защо да е мечта? Защото е невъзможно. Ама защо? Защото няма как да стане. Защо да няма как да стане? Защото нито имам парите, нито контактите, нито нужните връзки. Аха. Добре тогава, нека ти задам друг въпрос. Какво правиш, за да научиш повече за дивите племена? Ами, само съм попрочитал някои неща, гледал съм по телевизията, защото ми е интересно. А опита ли се да прочетеш и неща, свързани с туризма? Ами не, защото съм завършил международен туризъм и по принцип съм наясно. Като си наясно, ми кажи, в Африка има ли визов режим? Изискват ли се имунизации? И изобщо колко струва двупосочния билет до и от някоя африканска страна? Откъде да знам? Те постоянно се сменят. Значи изобщо не си наясно. Не е вярно. Наясно съм, просто не съм се задълбавал много. А случайно да се поинтересувал какви са изискванията, за да създадеш собствена туристическа агенция или поне да започнеш в такава? Ами, не в детайли, само веднъж опитах, след като завърших в една туристическа агенция. Обаче тия галови искаха 100 неща за супер смешни пари. Ами няма да стане, да не съм им роб на тия робовладелци. Не си, сега просто си роб на други. Много си гадно. Да, такава съм. И за да ти го докажа, ще ти задам още един въпрос.
Ти изобщо отделяш ли време и усилия, за да научиш нещо повече за туристическия бранш? Разбира се, чета чат-пат пътеписи на туристи, гледам Discovery. А туристически сайтове гледаш ли всеки ден? Не, за какво ми? Всичките са едни долу дренки. Аз ако имах такава агенция, бих измислил толкова по-оригинални неща. Като например? Ами, казах ти вече, нестандартни преживявания, места, посещения. Само дето нищо не си проучил по въпроса в детайли. Стига де, казах ти вече, няма смисъл, нямам пари, нямам и време. Блъскам се като идиот по 10 часа на ден и вечер нямам сили за нищо. А за телевизия имаш ли сили? Това е нормално. По колко часа на ден гледаш телевизия? Ами, новините, после някое телевизионно шоу, после филмче, някъде около 3 часа. Аха, значи около 3 часа на ден за телевизия. Да. Добре, а за твоята мечта с екзотичните екскурзии и създаване на туристическа фирма, колко часа на ден отделяш? Ами, не е честно. И кое не е честно? Ами да питаш такъв въпрос. Но защо? Нали това искаш да правиш най-много? По какво си личи? По времето ли? Пак питам, щом отделяш по 3 часа на ден за телевизия, тогава по колко време отделяш на ден за истинската ти мечта? Сега като се замисля, по николко. Ами, сега аз пък като се замисля, ще те попитам, защо тогава се очудваш, че не е факт? Какво даваш ти като усилия и време, за да я осъществиш? Нула време. Просто я искаш, без нищо насреща от теб. Имаш 3 часа време за телевизия, но нямаш 1 час на ден да отделиш за мечтата си. И моля те, не ми се крий за твоите смешни оправдания. Виж колко нелепо изглежда отстрани. Мрънкаш, че всичко върви на зле, че всичко е безнадежно, че тия са мошеници, че уния са използвачи, че дори да искаш, нищо не може да стане. А в същото време грам не си даваш сметка, че докато ти не започнеш да правиш нещо по въпроса с мечтата ти, тя няма как да се осъществи от само себе си. Криеш се зад какви ли не извинения, за да оправдаеш собствения си мързел или пасивност. Така снемаш отговорността от себе си и обвинявайки обстоятелства и хора за това, че ти си неуспешен. Отказваш да признаеш, че ти и само ти си виновен за това, че не просперираш както ти се иска. Вместо това, какво правиш? Обвиняваш наред, от което времето ти става по-леко, но временно. В един момент отново ще си изпълниш с онази вътрешна празнота, която не ти дава мира. И знаеш ли защо? Защото дълбоко вътре в себе си ти знаеш, че можеш много повече. Знаеш, че не си се родил на този свят само за да ядеш, спиш и имаш покрив над главата си. Тук си за да изпитваш удоволствие от това, което правиш. Тук си за да изпитваш радост и вътрешно удовлетворение от работата си, от връзките си, от емоциите си. Тук си за да следваш мечтата си. А когато не вървиш по стъпките на сърцето си, винаги изпитваш неготование, защото призванието ти е да следваш сърцето си и онова, което ти казва, за да изпитваш истинска наслада от живота. Ти си от онази категория мрънкащи и вечно недоволни хора, на които все нещо или някой им е крив, но никога самия той. Когато отделиш по 3 часа всеки ден за мечтата си, когато 3 часа на ден търсиш начини и възможности да я осъществиш, вместо да ги загубиш в безмислено гледане на телевизия, тогава мечтата ще стане реално за теб и тогава никакви политици, криза, обстоятелства няма да ти служат като удобно скривалище, за да избягаш. Тогава това няма да ти влияе по никакъв начин. Ще успяваш въпреки всички негативни обстоятелства и факти. Отдели тези 2-3 часа на ден за мечтата си, вместо да разпиляваш тази енергия с телевизия. Прави го всеки ден, не спорадично. Тогава ще акумулираш такова вдъхновение и енергия за действие, че няма да има сила, която да те спре. Готов ли си да отделяш за мечтата си по 2 часа на ден? Ами, ще опитам. Знаеш ли, успяват онези, които се посвещават на мечтата си, а ти със сигурност го можеш, след като без проблем отделяш по 3 часа на ден от времето си за телевизия. Ако използваш това време, за да постигнеш целта си, сам ще видиш зашеметяващия ефект. Не питай как, просто започни. Когато силно искаш нещо, Вселената винаги е на твоя страна. Проблемът при повечето хора е, че само искат, но нищо не правят по въпроса, за да реализират исканията си. И после се чудят защо не им върви, защо са бедни, защо са дебели, защо не са щастливи. Ами за това, мили мои, защото не правите достатъчно много, за да го получите. По-лесно е да се мрънка и недоволства, вместо да се вгледаме в себе си и да приемем, че за всичко, което ни се случва или не ни се случва,
сме си виновни само и единствено ние.